Станихме ли, за да поговорим отново за проблемите на питейно-битовата вода от Шумен. Знаете, че на 9 май 2016 година в община Шумен постъпи доклад на Комисията по енергийно и водно регулиране. Това беше, според мен, най-реалният доклад от всички, които до сега са постъпвали. Доклада показва редица нарушения, редица неизпълнени задължения на оператора. И още нещо, в доклада се споменава за договор от 8 януари 2013 година с гарантиран резултат. Тогава, когато получихме доклада, ние нямахме информация за този договор. След това, благодарение на усилията на Добромир Драев, той беше изискан, така че вече го имаме договора в цялост, имаме информация за неговото съдържание. Затова искаме да кажем някои допълнителни неща, които са свързани и с този договор, и с доклада на Комисията по енергийно и водно регулиране. Господин Драев. С някои думи ще се опитам да бъда максимално кратък, защото темата, както знаете, може да продължи много дълго да дискутираме за проблемите на ВиК Шумен. Всички сте наясни, че аз от години работя по тази тема, още преди да бъда общински съветник. Така или иначе, данните, които са успял да събера, те са вече хиляди страници. Винаги съм се стремил да събирам оригинални документи или копия, получени по официален път. Макар че има много такива, които са получени по неофициален път. Някои неща искам да кажа. Доклада на КЕВР, който излезе, както госпожа Русева каза, да, той е единственият доклад на КЕВР, който сега съм виждал и да бъде истински. Той казва истината. Точно това, което се случва в ВиК Шумен и това, което се случва с потребителите на ВиК Шумен. От една страна 16,89% годни електромери, от другата страна 80 водомери, извинявам се, че ги бърках, и 83 от другата страна негодни. Веднага в доклада има извод, който ни казва едно нещо. Че много вероятно е водния баланс на дружеството да не е сметнат по правилния начин. За съжаление, същото нещо се случва и с водоизточника. От 223 водоизточника, само около половината от тях са с водомери. 90 броя. Как? По какъв начин успява да се напише водния баланс на дружеството? Тук трябва някой, и визирам веднага кой, ВиК оператора, да даде ясен и категоричен отговор. След като има негодни водомери, след като тези водомери, включително КЕВР, са уточнени, че те не стават замерени, как те са успели да направят водния баланс? Съответно, искам да отворя една скоба, за да стане ясно. Водният баланс е част, той е основата на практика за пресмятането на цената. Цената на водата. И в крайна сметка всичко показва, че цената на водата е пресметната на неверни данни. След като е пресметната с неверни данни, изводите са какви, че цената на водата вероятно не е истинска. Коя е истинската цена на Шумен? Това са важни въпроси, които трябва да бъдат поставени не само тук на тази пресконференция, като в общественото пространство, а трябва да бъдат поставени и от контролните органи. Имаме много контролни органи, които на практика не поставят тези въпроси. Правя една връзка. Проектите ИСПА 1 и проектите Воден цикъл 2. Интегриран воден цикъл 2. И двата проекта на стойност приблизително 150 милиона целят едно нещо – да намалят загубите на вода и в крайна сметка да постигнат качество на предлаганата услуга. Резултатите след изпълнението на двата проекта са следните. Видно също от доклада на КЕВР. Увеличение на загубите. 30-40% допълнително се увеличават загубите. Както в самия град, така и по довеждащите водопроводи. Питам, след като са изхарчени 150 милиона европейски пари, които ние рано или късно по един или друг начин ще ги разплащаме, как успяха да постигнат този уникален резултат? Да увеличат загубите. Не беше ли по-добре тогава нищо да не правят, да оставим тези тръбопроводи старите и в крайна сметка да караме с ниски загуби? Защото тези загуби, които са начислени в момента, влизат отново къде? В цената. Видно от доклада.
Ама само да ви прекъсна, може да не са обвързани тези загуби с реализацията на проекта. Обвързани са. Това сигурно ли е? Да, обвързани са. Идеята на Не, тези може да проекти идват намаля... от още влошаване на състоянието на магистралния водопровод. Не, значи доклада казва, в града е еди си колко, 68,9 сега спомням да не вадим цифрите. И аз Точно така. подчертавам, че става въпрос за вътрешната мрежа. Точно вътрешната мрежа на практика увеличава загубите. Или по време... Колко на колко? Да, 70 на 10. 70 на 10. Това значи това 70. 70 градска мрежа, 10 централна вода. Това са приблизителни цифри в... Ако трябва да бъдем точни, 68,9. Общо увеличение са с около 30%. И че какво пием тогава? Как идва въобще вода? Сега, продължаваме нататък. В доклада от него е видно следното нещо. За 2014 година имаме намаление на потреблението на вода и увеличение на консумацията на електроенергия. Този детайл е много показателен. От него е видно едно. Загубите продължават да се увеличават и на практика ние, гражданите на община Шумен, даже на област Шумен, плащаме само една електроенергия, която помпите въртят, за да можем да напълним тези 70% в подземята в град Шумен и в област Шумен. Да не коментирам, че примерно има населени места, където загубите са близо 90%. Нали разбирате какво означава? 70, 80, 90, на всеки 100 литра, 80 литра изчезват някъде. Ние ги плащаме обаче. Ние плащаме не само водата, ние плащаме и електроенергията, и заплатите, всичките разходи по икономически показатели, ние шуменци ги плащаме. И продължаваме да ги плащаме. И те продължават да се увеличават. ВиК на загуба тази година е с 313-316 хиляди лева на загуба. Веднага отварям още една връзка, защото за съжаление днескашната пресконференция ще бъде с много връзки, за да може да се стигне до същността на проблема. С една голяма борба, която започна на 25 предния месец и в продължение 10 дена, аз се опитвах да изискаме тези документи. Вижте колко са. Тези документи трябваше да ми ги представи МРРБ. Тук ще вляза в един много съществен детайл, защото той е изключително важен. Като общински съветник, съгласно закона за местно самоуправление, аз имам право да получавам информация. Всички държавни и общински институции са длъжни да ми предоставят информацията. И знаете ли какво се случи? Когато аз поисках информация, те ме препратиха и ми отговориха, че видите ли, аз може да съм общински съветник, обаче да се обърна към третата страна. Което означава следното, че те написаха едно предписание, което ето тук го има, аз после ще го покажа, ще ви го изпратя включително него. Едно предписание написаха на инженер Дамянов да не ми отговаря. Това гласи закона за достъпа до обществена информация, защото те ме препратиха към този закон. При условие, че министър Павлова е разрешила да ми бъде предоставена информацията. И когато аз говорих по телефона с дирекцията правна, се оказа, че видите ли някой трета страна, не министъра, забранява да ми се предостави информация, като общински съветник. Съответно, след това направих ново заявление, което беше много по-остро, аз също ви го изпратя него. Тук трябваше да стигнем в общи линии до грубости, за да може да ми бъде изпълнено това заявление и това искане за информация и получих цялата информация за така наречения японски договор, който искам с някои думи да обясня за какво става въпрос. Защото в доклада на КЕВР има един абзац, в който е написан договор с доказан резултат. През цялото време в общественото пространство от 2012-2013 година, да не бъркам точно годините, през цялото време се говори, че един от предните директори, инженер Ганчев, е изтеглял 6 милиона кредит. Това е приблизителна сума. И аз винаги съм бил съм се притеснявал от изтеглянето на 6 милиона кредит. И както знаете, аз бях активен участник по време на протестите точно срещу инженер Ганчев. И винаги съм поставил въпроса, защо изтеглихте 6 милиона кредит?
Моля? И той казва, че не е теглил кредит, защото аз го питах също. Да, той казва, че не е изтеглен кредит. И аз продължавам да го питам, защо сте изтеглили кредит. Той ми казва, не сте изтеглили кредит. И тук водихме една такава полемика, която няма смисъл да се връщаме към нея. Но в крайна сметка се оказа, че това е договор с гарантиран резултат. С две думи ще обясня. Постарах се да разбера какво е договор с гарантиран резултат по принцип, защото това е първият договор, подписан в България, такъв, във водния сектор. И се оказа, че в САЩ и Канада това нещо се работи много отдавна. Какво представлява? Това не е кредит, наистина има плащане по него, но това не е кредит. Плащат се само постигнатите икономии. В началото на рехабилитацията на дадена инфраструктура се правят замервания, вижда се какви са загубите, след края на рехабилитацията отново започва замерване и се вижда какви са икономиите. 50% от тези икономии се изплаща тази инвестиция. Няма да влизам в детайли да защитавам този или онен директор. Ако има някакъв проблем с този договор, както се смята, по тази папка, тук има 50 наказателни постановления и даже тези 50 наказателни постановления са влезли в съда и са потвърдени от Шуменски окръжен съд. Административен, извинявам се, малко ги запъквам, които обясняват не само за този договор, а за много други обществени поръчки. И на практика отново не се търси отговорност. Няма да влизам, пак казах, да защитавам един или другия директор. Значи има си институции, които трябва да влязат в ВиК и да сложат на масата истината. Защото вече е крайно време на масата да се сложи истината и шуменското общество да разбере и да е наясно какво плаща, на кого плаща и защо го плаща. Отделно за качество. Не може една вода да бъде некачествена, видно с просто око и в същото време РЗИ да не ми казва, че има 98% качество на водата е положително. В смисъл, че е качествено. Естествено, че е качествено, защото ако погледнете как в годината РЗИ изземат проби, те ги вземат по един единствен начин. Цялата им методика показва едно, че като вземат тези данни, те винаги ще бъдат 95%, 98% качествени. Защо? Защото те разпределят през цялата година така пробите, че видиш ли, когато водата е много мътна, тогава проби не се вземат. Защото в методиката им няма, че всеки месец трябва да вземат 20 проби. Методиката им е средногодишна. При средногодишната проба водата е перфектна. Една скоба веднага, днеска по националната телевизия имаше как в морето в България, плажовица с перфектна вода, 99% качествена, само видиш ли на едно място не става закъпване, защото се изливат фекални води. Ето това е достатъчно. Но ако пробите се вземат в определеното време, когато водата е мътна и малко през другото време, сега нали не е вече толкова мътна, тогава пробите ще покажат друго. Това е за японския договор. Този японски договор е за така наречените чорапи на... Значи японският договор какво представлява? Рехабилитиране на тръбите безизкопно. Тоест, искат едни машини вътре, сега не съм влизал в детайли, не знам наименованието на машините, така им роботи, примерно някакви, така си го представям като вида японци, които навиват вътре така наречените чорапи, вероятно някаква стъкломатена технология, която аз така си я представям, че нещо подобно. Не съм влизал в детайли каква е технологията и рехабилитират тръбопровода. На практика тръбопровода се рехабилитира бързо и качествено. Направен през 2013-2014 година и в момента са подписани всички протоколи, в които той е намалил не 50% както е било предложено предварително, а над 70% намалява загубите. Кой тръбопровод? Това са 4 тръбопровода. Да, сега в момента не мога да кажа. Единият в доклада са написани. Е написано, че участъци на стоманени водопроводи с дължина 3058 метра, диаметри фи 630 мм, фи 800 мм и фи 900 мм. Общо дължина е 3058 метра. Това са важни такива тръбопроводи, които са течали едно време най-много и ги намаляват. Те бяха, не им дали да влязат вътре. В Нил Кетя Мадъра, за това го Той изменят. реши, като няма да влезе пред водопроводите и под земята да мине, затова си ги направи човек. Направени са водопроводите и те дават положителен резултат. Тоест, има и икономията.
Сега, в момента има отказване от ВиК Шумен да плаща по този договор. В тая папка са всички кореспонденции между ВиК и МРРБ, защо ВиК не иска да плати. Съответно, мога да ви кажа с две думи. Защото нямаме пари, защото имаме да плащаме ток, имаме да плащаме заплати и така. И видите ли, дайте ни пари от някой от Министерството, за да сплатим сметките. Двама министри и трима замминистри са отговорили на Дамянов, че не може да стане това нещо, защото няма как да стане. Реално плащането става от икономиите. Не става от инвестиции, да се извадят едни пари да сложат на масата. Но той продължава да не иска да плаща. В момента назрява много сериозен скандал, понеже фирмата е японска. И най-вероятно съвсем скоро вече ще има допълнителна информация, която няма да зависи от нас, т.е. ние ще бъдем само странични наблюдатели. Вероятно ще заведат дела, също вие Шумен, заради този договор. 5 милиона и нещо. 5 милиона и нещо. 57 600. Но той има една 7 годишна схема, в която се плаща. Първо се плаща ДДС-то, после се плащат главницата, като оскъпяването на целият проект е 3,5%. Ако говорим за някакво оскъпяване, това е. Значи извършване са плащане, до сега са извършени. Само на ДДС са извършени плащания до този момент и то не цялото ДДС, още се дължи ДДС. Около 290 хиляди се дължат още от ДДС. Всъщност по договора, следствие на реализираните икономии, няма никакви плащания. Да, те искат първо плати ДДС-то, за да внасят в държавата. На практика това се случва. Така, това, което в момента се подготвя, отново по японския договор, ВиК Шумен е поискало от МРРБ да им бъде разрешен кредит в размер на 2 милиона. Тези 2 милиона, след като бъдат получени, отново ние трябва да ги платим. Аз не съм съгласен да плащам. Смятам, че в тази зала няма никой да е съгласен да плаща сметката на едно лошо управление. Само така мога да нарека управлението на ВиК към момента. Не съм експерт в областта на икономиката и нямам данните, за да мога да вляза в детайли. Смятам, че в ВиК обаче е време да влязат специализирани институции, които да направят тези проверки. По японския договор искате ли да ви говоря още или да продължа нататък? Аз само едно изречение да ви прочета от писмото на консорциума, който е със седалище в Казанлък, де-факто издат, който стои японската фирма. Развитието на нашия договор се следи с интерес в Японското министерство на земите, транспорта, инфраструктурата и туризма, в чийто ресор е и водната инфраструктура, и посолството на Япония в София. И сме убедени, че успешното му изпълнение би могло да проправи пътя на